Сряда е. Здравейте, добър вечер. От пиедестала на извоюваната свобода. Колко несвободи и окови в нас и извън нас вижда поета, драматурга, човек Стефан Цанев. Кое и кой днес ни подлага крак? И още ли мисли той, че му върви, защото птица му е минала път? Има ли нещо, което ще ни помогне не само той понякога, но и всички да летим завинаги над зависи, любов, омрази? Чух, открили били човеците лекарство за вечност. Пазили го в тайна. Вие представяте ли си нещо по-страшно, вампирско даже, от такава вечност? Не от Господа дарувана, не по правда и любов, а от човек измислена. Вечност по-земно му. Приватизирана, може би, веднага ще повързат от силните на деня. И всички, те и ние, неочистени, непроменени. Куп и юди. Кой как да ни промени? Останахме ли същите жадни за свобода, преяли със свободия? Простете, малко поетично, но гост ще бъде Стефан Цанев. Вие питайте. Вие ще питате, сигурна съм, уважаеми зрители на Тема Плюс. Сигурно ще питате за демокрацията. Наричаха го дисидент, а властите се го искаха за свой. Вие ще питате поета. Напоследък той все пита за сълзата на Бога. Така си кръсти последната стихосбирка. И драматурга питайте, който работно нарече една от последните си пиеси «Кошмар». Работата по кошмара продължава. Той подреди и българските хроники. Питах се след това ще може ли да пише поезия. Пишеше хроники, докато са живи онези, които бяха на власт. И са живи онези, които бяха под гнета им. Аз се питах, има ли памет без съвест? Питайте във втората част на Тема Плюс тази вечер. В студиото ще дойдат истински доброволци. Млади хора, които помагат на наводнените в село Бисер. Когато удавихме бисера си. И когато фанфарите на кампанията отихнат. Воля за добро стига ли? Ще ви водя и в Странджа, където е прекрасната пародия. Започваме. Искаме архиви за памет. Ровим се в архивите и стигаме до строго секретно. Кой е Стефан Цанев? Строго секретно. Стефан Неделчев Цанев. Роден в село Червена вода, Русенско. Учил много, на много места. 1959 година завършва журналистика в Софийския университет. Следва 2 години право. През 1960-65 учи драматургия в Московския киноинститут. Работил е като кореспондент в Родопите, редактор в студия за игрални филми, драматург в Държавен сатиричен театър, в Театър 199 и Театъра на окръзите, в Театър София, в Драматичен театър в Пловдив, в Театъра на армията, автор на стихове, драми, публицистика и проза, както и на стихове и пиеси за деца. След събитията в Чехословакия през 1968 година свалят от печат стихосбирката му «Парапети», забранено е да се печатат негови стихове до 1976 година. През 1984 заради спектакъла му «Любовни булеварди» е забранен лично от Тодор Живков, уволнен от Театър София, без право да работи в столицата. Изпратен е в Пловдив, завръща се в София след 1990 година. Накратко, проявява съмнителна социална устойчивост при различни режими. Властите търсят път към него. Писал стихосбирки с съмнителни заглавия. Аз питам. Стихотворение и поеми 76-та. Реквием. Небесни премеждия. Сезонът на илюзиите. Спасете нашите души. 1992. Събрал всичко в стихосбирка със съмнително заглавие. Сълзата на Бога. Избрани стихове 2003. Пиеси. Истинският Ивайло. Процесът против богомилите. 11-тия час. Рицарят на печалния образ. Любовни булеварди. Животът, това са 2 жени. В неделя Господ си почива. Последната нощ на Сократ. Тайната вечеря на Дякона Левски. Величието и падението на Стефан Стамболов.
Шекспир по време на демокрация. Адът, това съм аз. Съмнително. Кое е ада? Света или аз? Живота, това са две жени. Две или една. От толкова години живее с една. Актрисата Доротея Тончева. Оженили се след скандал на гарата. Писал и още. Романи, драми, хроники. Хроники български. Том 2, 3 и 4. Убийците са между нас. Есета, 1996. Мравки и богове. Роман. 2000-та година. Да убиеш вярата. Есета, 2007. Български хроники. Край на строго секретно. Пише още. Разследването продължава. Работно заглавие на последната пиеса. 2011. Кошмар. Работата продължава. Строго секретно. Стефан Цанев е в студиото, уважаеми зрители. Добър вечер. Добър вечер. Защо направихте така, докато слушахме строго секретно? Защото Държавна сигурност си отиде или защото си казахте как можех да напиша толкова много? Да, писал съм, да съм се забравил. Писал. Доста съм работил. Всъщност от първата ми книга, която излезе 60-та година, първата стихосбирка, половин век и отгоре. Не е много за написаното. Да, много време. Кога мина, просто аз... То всеки сигурно така говори, но просто някак си губят ми се тези години. Все едно, че е било преди няколко години, а то много. Аз се питам как се мери старост и как се мери свобода. Понеже го анонсирах този разговор, трябва да тръгнем. Не знам защо те всички ви асоциират с... всеки има стих от вас. Всеки четящ от нашето поколение и от по-младите. Днеска направих справка, но ви асоциира с думата свобода. И аз така го написах по интернета. Гледайте Стефан Цанев от пиедестала на свободата с око. Въоръжено на явно много талантлив човек. Да. Колко несвободи днеска на пръв поглед вижда? Знаете ли, по време на турското робство най-свободният човек е бил Левски. Много зависи от вътрешното устройство на човека. Защото в най-свободната държава е пълно с роби. Хора, които не знаят какво да разполагат с времето си и с живота си пред това. Защото един човек, който се затваря в едно пространство, работи, за да спечели пари, да може да яде, да може да живее, и този кръг, ако се върти непрекъснато, той е безсмислен. Човек не е дошъл на земята, за да работи. Това звучи, може би, много неприлично, но човек работи по принуда, защото трябва да се прехранва. Иначе човек е дошъл на този свят, за да мисли. Тази глава е дадена за това. И целият организъм на човека, това са мои наблюдения от дългия ми живот, че целият организъм, всички органи в нашия организъм работят само за едно, да поддържат мозък. То е най-важният. И тук има един секрет, който с него ще се започне. Вие сигурно сте наблюдавали, това е много лесно наблюдение, като пенсионират някого и той рухва. Всъщност, ето, той тък му е свободен, а рухва, защото престава да работи с мозъка си. Защото мозъка поддържа тялото, докато му е нужно. Това не е ли много биологично? Не. Дори и да мислим, ако просто остаряваме и преставаме да мислим. Не знам, това е най-лошото. Подхвърлих една друга идея. Най-лошото е това. Да престане човек да мисли, да се занимава с мозъка си. Това е рух. Организма, мозъка вече отпуска. Казва, те не са ми нужни, аз не работя, повече край.
Един от секретите, знам това от Бернард Шоу, от художниците особено, не бива да даваме покой на мозъка си нито ден. Да. Нито ден, защото иначе стремежа на материята по принцип е да минава към спокойствие, към мързел. Мозъка бленува да не прави нищо. И ако го оставиш да не работиш, той просто минаваш в летаргия. Но то си е грях. Ленността. Греховна наклонност, която расте за старостта. Ако не сме нещо направили със своите наклонности, соковите на това робство, ние си губиме и свободата, и мозъка. Да. Тя Ориана Фалачи, да речем, си спомням, беше писала доста за това, че и той е мускул. Трябва да се съкращава, да работи. Питам аз обаче... Свободата зависи, пак се връщам към тази оттам някъде ще ни дойдат отговорите за мозъка. Да? Зависи от мозъка, зависи от мисленето на човека. Как ти се виждаш в една ситуация? Може да си в затвора и да си свободен, а може да си на свобода. Такива роби много има. Добре, защо тогава човешкият прогрес не може да реши трезво мислещ идеята за след смъртта? Тук вече една тема, която е за мен табу. Да го измисли? Табу, не знам. Аз съм от хората, които не се опитвам да надникна отвъд смъртта. И мисля, че човек го чака голямо приключение. Аз така схващам смъртта. Едно приключение, но неизвестно какво те чака нататък. Добре, на мен специално това ме е... гледам спокойно. Ушким. И с голямо любопитство. Ако, разбира се, там има нещо. Ако няма, просто е безсмислено това, че сме дошли на земята. Постоянно пише да спасете нашите души. Аз предлагам да почетем от този апокалипсис. И постоянно се разгръща една метафора. Ама навсякъде, че обикаляме 50 години след пустинята. Толкова много изписал, толкова много изчел. Стефан Цанев не може да е прочел, да не е прочел някъде, че друг ще ни спасява. Че сами не можем. Че токовиш остареем и мозъка откаже. Аз просто искам да го разбера от вас. Точно от вас. Как? Там тия библейските метафорите, сигурно сте ги дочели. Обикалят толкова много през пустинята. Искате ли да попрочетем от Апокалипсис? Да. Все на тази Само, тема. че много малко поети прекрасно четат стиховете си. Но тъс вечер няма да мога да чета хубаво, защото... Да опитаме. Бой ме гърлото. И друго, трябва да ви кажа, тайната е много... така, трябва да си актьор, за да можеш да се настроиш пред това око на камерата и да се навиеш, да рецитираш както трябва, да се живееш в това, което аз не съм актьор. Аз мога да чета добре, когато има срещу мене зала. Така ли? Да, хора и там вече не един. Мога да изпадам, да. Иначе, така ще се опитам сега. Това е много различна тема за сцената на театъра и сцената на камерата. Кога по-не сме в себе си? Подозирам, че и в двата случая по-малко. Или повече. Да, сега ще се опитам тихо и кротко да прочета стихотворение. Между другото, аз съм го писал, сега си спомням, в Лондон бях и там бях в студиото на BBC и там закочетох за пръв път в BBC. Ето, това от ония години, когато още бяха мътни нещата, около ще има ли демокрация, няма ли да има. Да. И така, всичко ще се оправи. Ще върнем земята на хората. Ще имаме достатъчно хляб и месо, яйца и зеленчуци. Ще направим индустрията си модерна и екологична.
Ще имаме колкото си щем хладилници, консерви, перални и телевизори. Ще овладеем инфлацията. Левът ще стане конвертируем. Няма повече да просим за някой друг долар, като безпризорни деца пред портите на Европа. Ще уредим националните си и международни отношения. Всичко ще оправим. Всичко ще решим. Но кажете ми, какво ще правим с нашите души? Какво ще правим с озъбената си алчност? Какво ще правим с братоубийствената си страст за власт? Какво ще правим с избухналата впукан цира и омраза? Какво ще правим с нашата мъст, която като усойница показва съскащата си глава от ямата на устните си? Ако не й посочим жертва, тя нас ще удуши. Спасете нашите души. Какво ще правим с празнотата, която зина в нас? Ние сме като разсъхнали сакаци. Обръчите на диктатурата, които ни стягаха и ни сплотяваха, са разкъсани. Разпадаме се. Виното на вярата ни изтече. Всичко в нас, в сърцата, в мозъците ни, в лимфите ни, в кръвта ни, в червените ни и белите ни кръвни телца, в клетките ни, всичко се руши. Спасете нашите души. Както ембриона в мрака на утробата всмуква характера и навист на майката, така и ние всмукахме в себе си миналото. Всеки от нас е една тоталитарна мини-държава. Няма плурализъм, няма демокрация, няма свобода на мисълта, няма свобода на словото. Във всеки го дебне един Сталин, един Хитлер, не си ли с нас, против нас си, дай му власт и ще размаха брадва и камшик. Спасете нашите души. Ние приехме свободата като свобода да грабим, като свобода да клеветим, да лицемерим, свобода да мразим, свобода да насилваме, да изнасилваме, свобода да убиваме. Както слънцето, което дава живот на тази земя, същото слънце може земята да опустоши. Спасете нашите души. Ние сме слънцето. Ние сме земята, ние сме дъжда, ние сме вятъра, ние сме бурята. Свободата ни лиши от утешението, че някой друг е виновен за нашите нещастия. От всички самоизмами, от всички заблуди, химери и утопии, от всички илюзии, от всички оправдания, свободата ни лиши. Спасете нашите души. И чакаме с оплашена надежда глас Господен да ни напъти, да ни утеши. О, мъчна участ да си свободен. Спасете нашите души. 92 година, да. 92-та, точно 10 години мога да си задам въпроса вече. Да. Въпросът ми е, след всяка революция, използвана малко или повече, все ще употребят. Вие сте и потърпевши. Идва свобода, която не стига. Кой да ни спаси? Какво става? Една година с японците. Една година по-късно. Японското чудо не може да ги спаси. Вчера нещо гледам, мисля си, говори Кристалина Георгиева, позатихнаха фанфарите. Душевните празнини са по-големи от очакваните. Да, така стана. С очакванията бяха толкова големи, и може би затова не се вижда, че сме направили толкова малко. Дай Боже да се лъжим, но мисля, че не се лъжим. Ние нещо сбъркахме. Не направихме това, за което мечтаяхме и за което много хора дадоха живота си. Тя беше поставена до голяма степен тая революция. Да. Вие го разбрахте? Не, тук беше номера много стар и изпитан. Той другаря Ленин го е казал, че като се зададе някакво събитие, което може да помете партията, партията трябва да застане начело, да го поведе в посоката, в която искат. Така и направиха у нас комунистите, братите комунисти. Те инсценираха, свалиха Тодор Живков, застанаха начало на процеса
и извъртяха работата така, че ние още няма да се осъзнаем на къде отиваме. Те станаха капиталисти, цялата икономика е в ръцете им и фактически ние живеем в една така разновидност на това, което беше.